Събрали сме се да ходим на море. И нямаме пари. Обърнем внимание на луната. Тя тази вечер е интелигентна, снимай луната. Леко заоблена, с вид на яйце. Предполагам запъртък. Има птички, които летят. А нашите птички са най-хубавите. Защото... Птички, както... Нали, младен, вижда колко е секси. Да. За съжаление, тук няма повече патки, които да целим. Което автоматически ни предоставя една неблагоприятна ситуация. Нещо падна в езерото. О, да. Аюта, аюта! Ще отида да изследвам положението. Справих се с положението, уважаеми. А тя, между другото, е брутално нахапана от комарче. Ето точно тук, ако може да фокусираме. Ето ще го фокусираме. Ужасно. Не е така. Да. Пишем да правим туториал, наречем хвърляне на буклук в кош или нещо такова. Или тупане на покривка от 8 етаж. Например, същата. За целта трябва да сте яли бахор. Ама това в другата серия, нали? Ще демонстрираме с бахора, се качим на 8 етаж. Ако не притежавате 8 етаж, моля, отидете на комишата от 8 етаж. Ако не притежавате бахор, също е един своеобразен проблем се получава. За бахора е нужно да имате свиня, както всички знаем. Село, в което да се отглежда, нали, евентуалната свиня. Евентуалният бахор, нали? Потенциалният бахор. Потенциалният бахор от добре препечена свиня. Значи свинското се извлича посредством игла и спринцовка. Посредством... Набира се в дебелото чарло, като се извличат всички субстанции от, нали, прясно изхорените неща. Да ги наречем най-тривиално лайна. Да, които се варят 3 часа на бавен огън. Но не е прекалено. Да, не е прекалено, докато се получи хомогенна смес. Лайна, ориз, всичко. Докато кипни, така, добре да кипни. Добре да кипне, значи образуват се едни балони, ето така правят и плюк. Хубаво е да използвате някакви защитни средства, като маски, очила, противогази и всякакъв вид консумативни от Втората световна война, за да може бахора приготвен на 8 етаж. Много е важно да е на 8 етаж, там поради налягането просто, нали, защото ако на 9 етаж налягането е по-друго и ще се получи свиване на дебелото черво. На 8 етаж е изчислено от видни алхимици още през 15 век. Към края. Към края. Те тогава са най-видните. Те преди видни ли са? Те преди алхимици ли са изобщо? Постройки са стигали, не ме гледа така, постройки са стигали до 3-ти етаж, но те още тогава са се разсъждавали много на тези неща и умствено са катерили по някакви дървета, нали, които сега отговарят по ръст на 8 етаж. Там са приготвили бахор. По височина. Височина, да, и жито, притеглянето, това е много сложно химично уравнение, което изчислено, събирано, изваждано и всичко е по 3,14. Между другото 3,14 е много интересно число. Това е дробта 22 седми или седми, да, на нещо. 22 седми. 22 седми. Това е много умен човек, който го измисля. До ден днешен не знам за кой това 3,14. За някакви окръжности и тем подобни глупости, които не са се намирали никакво приложение в живота, освен във хвърлянето на пръчка в езеро. Там можехме да изчислим колко е радиуса на всяка една окръжност 3,14 и има комари. И патката идва пак. Да. Ще кажа, втори опит да направиш. Да цепна по главата куха.
Ела. Сега ще ви запознаем трета част, целене на Целене на патка с Джанка. патка с Джанка в езеро, да. Както виждаме, патката се... На фокус патката, за да се отбележи попадението. Да, тя пристига бавно, елегантно, плувайки. Опа, тя погледна, че става нещо и идва насам. Така. Джанката нищо не е видя никъде отиде, мерника не е крив явно. Трябва да е прострелване да има на оръжието. Явно... Трябва голям късмет тая патка днеска. Показахме как не се цели патка. С Джанки. Нагледно ви показах как не се цели патка в езеро. Имаме Джанка в обувката. И Даже бих казал 2 Джанки. Ето е първата. Като един своеобразен фокусник Немчо. Аз валя Джанки от своята обувка. Това беше от нас. Моля да... Не е било. Още има. Ужасно. Ето заповядайте да видите моите 2 Джанки, които скандално извадих от обувката. Това са Джанки отглеждане в обувката на Владо. Това е нов вид отглеждане на Джанки, значи за какво ви трябва? Мръсни кецови, 2 броя, семи от Джанки, нали, това са костилки, които нежно се посаждат в въпросния кец. Оттам нататък следва да не е нужно да полеяте Джанките, понеже самото препотяване от краката на Владислав доставя с абсолютно всякакви видови соли, води, така, за отглеждането на... Така, проблемът при тая Джанка е, че тя се отглежда на тъмно, а както знаем, растенията им трябва да светлина, за да му я консумират. Това се наричаше фотосинтеза, но тези Джанки са специално отгледани, те синтезират мрачност. Какво каза сега? Нищо не каза. Тоест те уникално се отглеждат в тъмни и мрачни условия, не има нужда светлина, на тях им трябва просто един миризлив чорап с препотен, нали така, за да се отглеждат Джанки, от които после може да се направят и джанкова ракия, която, повярвайте ми, просто от първата глътка и вие попадате в друго измерение, къде колите използват крила и ходят на Марс за прилепи там. На Марс няма прилепи, но след като опитате... Но предположим, че имаше. Предположите, че има прилепи, ще установите, че Марс е една заселена плантация от прилепи. Да. Стига. Няма стига, още. Задай ми тема, младене. Какво мислите за вашия изпит, който вземахте с 3,88? Значи изпита го взех успешно с 3,88, което ми дава един огромен шанс за прогрес в бъдеще и за евентуално отваряне на частен бизнес. Частният ми бизнес би трябвало да бъде нещо свързано с отглеждане на ечемик. И с което ще захранваме патките. Значи имаме планове след 13 години да си построим езеро на 3 чучура север, на 3 чучура юг, но то ще се намира на север. В смисъл зависи от къде. На север от 3 чучура юг. Така, нищо не така. Отново е времето. Ай, сега отрепа! Бачето е тука.